Здравейте на всички, аз съм Ник47 и имам един проблем. Направих си сървър, ето го, и проблема е, че като цъкна Join сервер и ми пише файл to login, bad login. Моля ви, кажете ме как да си оправя това. Много искам сървър, много. Просто аз не знам защо не ми става сървър, ето всичко както аз съм го направил и не знам просто как пише ми пуснате Майнкрафт. В смисъл, още името не съм, тук що го направих. И много искам да си имам сървър, обаче не ми тръгва. Направил съм го с камачи, даже защото нямам Real IP, така мисля. И вижте, не знам защо така пише. Ето го иначе сървъра. И като цъкна старт, вижте какво става. Нищо. За което много се дразня. И поне да ме пуска в сървъра. Minecraft сървър е файл to login. Ако знаете как да разрешя проблема, моля ви, пишете ми, скайпът ми ще бъде в описанието. И така. Довиждане.